свалям очилата, ти слагаш твоите и започваш. Сложила съм ги, дойде време за рубриката за социални куриози от социалните мрежи. Куриози и също така умни и не толкова умни неща. Знаете, всеки път различни примери имаме. И днес мисля да ви покажа как може да отидете на церемонията по раздаване на златните глобуси като обикновен човек и да си тръгнете като абсолютна знаменитост. Това е нещо, което се случи с едно момиче, което беше промоутър на дадена марка вода. Но по някакъв начин тя успя да влезе в кадър на абсолютно почти всички популярни личности, които са минали по червеният килим. Това е Келет Кърбър, която е в момента изключително обсъждана в социалните мрежи. Появиха се страшно много така наречените мемета, които са наистина адски смешни в Инстаграм, има страшно много в Твитър. Само докато свърши церемонията, 50 000 пъти са твитвали за нея. Да, наистина. Много хитро. Много смешно. Компанията си е платила това момиче да попада полезрението на звездите. Ние това си говорихме, Криси, защото аз вчера попаднах на тази информация, писахме с Санди, обсъждахме. Според мен също това е преднамерено, но е много добър рекламен трик. Много добра идея, да. Признавам, много деликатен и интересен начин се влиза в полезрението на активните ползватели на социални мрежи. Момичето явно добре си е свършило работата. Абсолютно, аз се проверих профила и тя не е била напълно непозната, тъй като имала доста последователи, защото потърсих стари снимки да видя броя лайкове, също не е малък. В момента я следват над 130 хиляди човека. Тя е от Торонто и е модел, но моделства си в LA. Чакай, ми режат главата. Да. Добре се получава. Добре. Илиана, ти си модел в седни си. Добре се справиш. Да. Ема вече Юли говориш, трябваше и си тук в момента, в който той заговори пак с водата до него. После на другото и така. Това е обсъжданото нещо в Инстаграм и страшно много шеги. Наистина правят много смешни колажи, включително са я добавили като на фотошоп са я добавили на церемонията на приемането на награда. И вместо награда тя държи съответната бутилка от водата, която тя промотира. И това е нещо, което ми се стори забавно да обсъдим. Имаше и готино мемет беше подбрала как вместо статуетката е тя. Точно и връчват да, нея. Да, да. Представям си какви пари са били дадени, за да бъде рекламирана вода по време на кинонагради. Луди. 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 Стига шампанско, Крис. Понякога трябва и вода. А, никога не стига шампанско, не. Да. Така, готови ли сме да продължим напред за едно изключително гръмко заглавие, което Барак Обама отново показва колко е готин и затвърждава образа си на най-готиният американски президент в историята. Гръмките заглавия гласят, че Барак Обама започва годината с музикален R&B хит, който между другото е на номер 22 в една от най-тачените музикални класации, тази на Билборд. Това е заглавието и когато всъщност аз се порових да потърся песента и да видя какво точно, как така изведнъж Барак Обама с музикален хит, всъщност по средата на песента той цитира няколко изречения от реч на Джордж Вашингтон, но все пак хора, мисля, че е такова скандално заглавие, като това, че президентът на щатите. Да, доста хора в интернет са доста очаровани. Аз той съм за една така песен в България, където един... Ще избягаш ли от мен? Се включва, един... Мисля, че той копира нашия Бойко Борисов. Не, аз си мисля... И вече аз си мисля, че целта на американските президенти е след като приключи мандата. Да станат шоуми. Не, да въртят страхотен бизнес с изнасяне на лекции, писане на книги и пеене. А ние друго си помислихме с Юли, че явно тъжестта е голяма, защото зле им се отразява и изглеждат много устарели веднага след като приключи мандата им. Не ви ли прави впечатление? Мисля, че са по-богати. Със сигурност, а дали са по-устарели, не знам. Все пак изкара два мандата, имаше снимки, съпоставка как е влязал в Белия дом и как е излязал. Изглежда страшно с да. Наистина, но явно не е леко да си... Не го оплаквайте добре, да. Моля човек. Ако трябва да сме тези, Бойко Борисов доста победа, но няма нужда това да Някой... На мен ми се тори, че Бойко Борисов доста побелял. Това даже още преди няколко години го... За Бойко Борисов да. Не е побелял, да. Не, Бойко Борисов подмладен, си изглежда много по-добре, отколкото преди 20 години. Много си готим, плюс това доста мандати. Тук говорим, влезем и в Белия дом тук за 7-8 години.
Да. Добре, можем да продължим нататък. Ако се чудите как изглежда някой на сутринта, след като е спечелил златен глобус, ето, Леди Гага ни показва. Тя е в леглото с нейният въпросен златен глобус, който спечели за най-добра оригинална песен и си хапва корнфлейкс в леглото. Много, много, много сладко. Реших просто да ви... Едно вижте снимка на родна плеймейтка. Доста позакрита е за снимка на родна плеймейтка. Хайде сега в леглото с наградата. Малко повече си. Си Лео, това е вашия любимец Лео Ди Каприо, как си беше зарязал Оскара. Да. На някакъв стълби го беше зарязал, си говореше с някакви хора. В туалетната. Да, вярно, Крис. Аз спечеля златен глобус и аз бих си спинкал с него. Да. Като бяхме малки деца, аз, например, да с първите си ски спях. Първите ми ски бяха до мен в леглото, първият ми сноуборд беше до леглото. А с маратонки? С маратонки също. Ти си била малка тогава. Такива неща, които ни радват. Какво имаме по-нататък? Да видим, освен Леди Гага. О, да! Дами, сега искам да прецените вие дали аз ставам за разследващ журналист, защото преди известно време ви споменах, че най-голямото дете на семейство Бекъм, Бруклин Бекъм, има нова приятелка, която е модел. Аз я последвах. Тя не беше толкова популярна преди тази връзка. Преди ти да я последваш, не беше популярна. Точно така, точно така. Последвах я и ми попадна една снимка, на която тя е с въпросният син Бруклин Бекъм и с Дейвид Бекъм, което значи, че тя се е запознала с семейството. После влязох в профилът на мама Бекъм, добре познатата ни Виктория Бекъм, и видях снимка от същото място с двамата, само че не е вкарала новото гадже. И сега можем да пуснем интрига, да създадем и да танкуваме, да тълкуваме в каквото си поискаме, че може би Виктория, ето, шокираща новина, бълга мама Бекъм. Най-после тая Виктория да стане баба, че да се кротне. Шокираща новина, Виктория Бекъм не харесва новата приятелка. Така ли ги правят хората жълтите новини? Що било супер лесно? Виждаш ли? Аз се чуда кога пък в България ще се въведе тази прекрасна практика да кръщаваме децата си на имена на квартали. Представяте ли си, примерно, Обеля Константинова? Бруклин, да. Хладилника, Любомиров. Хладилника, или Диана Бат. Еди си кой. Вече няма хладилника, всичко е лозенец. Вече всичко е надаване. До Драгалевци всичко е лозенец. Как ти дойде тази гениална мисъл? Много гениална, между другото. Музикански гениална някакси. Ами тя летеше във въздуха и аз се хвана. Да. Сега, понеже ти бил най-гениален, ти трябва да кажеш чао. Да. Хубаво е. Чао. Чао.